Здравейте! Пазарът на употребявани автомобили загива бавно, но сигурно. Продажбите на коли втора ръка се сринаха с над 90%. Близо 30% от автокъщите за коли втора употреба у нас са фалирали от началото на корона кризата. Това са част от заглавията, които може да прочетете в интернет през последните месеци за това какво се случва в търговията в този сектор. Днес нашият екип е в една от най-големите автокъщи в София, за да разберем каква е истината от първа ръка. До мен е Любомир Доросиев, заместник-председател на Асоциацията на вносителите на автомобили в България. Здравейте! Добър ден! Толкова ли е зле положението наистина, колкото излиза покрай интернет заглавията през последните месеци, господин Доросиев? Значи покрай коронавируса доста се стесниха продажбите. Знаете, че хората са в несигурно положение. Това е най-малкото нещо, което да тръгнат да си търсят автомобили. Но общо взето това е една тенденция за стесняване на пазара на продажби на автомобили втора ръка в България, която е от близо една година. Нашия сектор никой не обръща внимание, никой не иска да ни помогне. Някои получиха някакви дивиденти от коронавируса от държавата. При нас абсолютно нищо не се случи в този план. Колко коли продадохте през септември? През септември продадох 6 коли. Каква е разликата с миналия септември? Значи миналия септември съм продал около 26 автомобила, значи разликата е огромна. Възстановихте ли през последните месеци пътуванията до Европа и купуването на автомобили от европейските страни? Значи кризата не беше само в България за коронавирус, тя е всеобща в цяла Европа. Мога да кажа, че нашите контрагенти, главно в Италия, пазарувам аз, бяха затворени дълго време. Не си купуваха хората и там нови автомобили, втора ръка автомобили много трудно се намираха, изключително трудно. Тенденцията е за повишаване на цените в нашия сектор, защото и към днешна дата все по-трудно и по-трудно се намират автомобили втора употреба. Чува се за 10-15% повишение на цените. Точно така е. Значи, ако аз миналата година определен автомобил съм го купувал примерно за 5000 евро, сега го купувам за 5800, дори 6. В чужбина в момента има огромен глад за автомобили втора употреба. В Италия специално, където аз пазарувам, минават много от цяла Европа, значи поляци, унгарци, сърби, румънци, и трябва човек да е на место и да поддържа връзки с старите контрагенти, за да може да получава евентуално някаква стока. Коли на добра цена? Ние все още може да се похвалим с това, че държиме много добри цени на Балканския полуостров. Знаете, че от България пазаруват гърци, сърби, македонци. Много е по-изгодно да дойдат да купат автомобил в България и могат да се качат, да го пробват, да го усетят. Отделна асоциация вносители автомобили в България, имаме написан кодекс, че трябва да са ни доста добри автомобилите, прегледани, и е много изгодно в България човек може да си отиде на сервиз, да се качи на колата, да я покара, да я види, и е доста, доста прилични коли продаваме. Смея да твърда, че ние много свихме маржа на печалбите и определено в момента продаваме коли през много малки печалби и е абсолютно изгодно да се пазарува в България. Минаха ли годините на превъртените километражи и на вкарването на автомобили, които не струват стойността си, а в последствие биват оправени? Тук знаете легендите по улиците. Смея да твърда, че в Асоциация вносители автомобили се продават коли с реални километри. Все още има много в сивия сектор, които връщат километри, събират колите колко да могат да бъдат продадени и в последствие хората си бият главата в стената. Много са такива търговци. Ние не можахме да направим така, че сивия сектор да изчезне в нашия бранш. А защо не успяхте? Какво ви попречи? Или държавата ли трябва да предприеме някакви мерки? Правителството? Промени в законодателството? Какво е необходимо? Промени така, че в законодателството. Защото това е важно за доверието
към вас, като бранш? Да, значи всеобщата нагласа на клиентите, които влизат, влизат по автокъща с нагласа, че ще бъдат излъгани, което не е така. Значи в Асоциация вносители автомобили аз лично преглеждам всеки един член, който влиза в Асоциацията и смея да твърда, че при нас автомобилите са доста качествени. Но в сивия сектор държавата не направи нищо, не правят проверки. Знаете, все още тържествуват тържищата като горубляне, като част от Дупница, където хората отиват, наемат си едно парко място срещу 50-80 лева, слагат даден автомобил и в последствие, продавайки то автомобил, те на другия ден ги няма, не може да се открият и много хора се лъжат по ниските цени, отиват, купуват оттам автомобили и след това се чудат при кой да се оплачат. Добре, да се върнем на европейско ниво. Каква е ситуацията в европейските страни по отношение на търговията с автомобили? Корона кризата ли всъщност изостри конкуренцията за купуване на автомобилите втора ръка от Европа? Казахте Полша, Унгария. Засили се интереса от тези страни към вашия основен пазар контрагент Италия, така ли? Точно така е. Значи в Германия по принцип се пазаруват само единствено скъпи коли. Там се пазаруват коли на бройка. Докато в Италия все още има възможност да правим пакетни цени, отивайки в един такъв магазин. Ние купуваме 7-8 автомобила на куп и може да получим много по-добра цена. Но какво се случва в момента? В момента обикалят тези руски републики, тези поляци, тези, да не изреждам пак всички държави. Те отиват и почват да се нанасят на нашите места, които имаме реално контрагенти от 20 години работиме заедно. И сега дори се наложи да вербуваме дилърите и знаеки, че той ще ми запази даден автомобил, че аз ще го купа, той е сигурен и им даваме по някой лев в джобчето, съвсем отделно от цената на колата, за да може да вземем този автомобил. Интересът е от 2-3 години от другите държави да влизат в Италия. Ние бяхме пионерите в Италия, от 20 години пазаруваме. Преди имаше, влизайки в един огромен магазин, имаше примерно 100 автомобила и аз отивам и казвам, взимам примерно 10-15, правим обща цена, товара ги и си тръгвам. Сега отивайки в тези автокъщи, има не повече от 10 автомобила, които от тях може би само 2-3 стават, които може да здобиеме цена. Значи в България се вкарват автомобили вече на километри между 150 и 200. Ако се разходите по интернет и по Асоциация вносители автомобили по автокъщите, ще видите, че те си на реални километри. Почти всеки може да докаже 100% километрите на автомобила. Премина ли времето, в което сам човек от България може да отиде в Италия, Франция, Швейцария и Германия сам да се договори за автомобил, който е харесал и сам да си го докара до тук? Намаляха ли тези случаи или сега се увеличават, защото хората повече си гледат парите, които имат? Намаляха със сигурност. По принцип аз обясних, че ние взимаме пакетни цени и взимаме много по-добри цени. Отивайки човек да вземе кола на парче, той никога не може да добие цената, която ние продаваме в България. Отделно, че той отивайки навънка, седи малко особено въпроса. Той няма право да кара тая кола, да отида до сервиз да си я прегледа, докато в България това може да се случи по всяко време. И най-изгодно е човек да купува. Не случайно гърците са близко до Италия, не ходят в Италия, идват в България. Дори от Атина идват в България да купуват автомобили. Добре, да се върнем на последиците от пандемията. Каква част от колегите ви фалираха от март до момента? Аз мисля, че доста автокъщи се затвориха. Все още тези търговци, дето се занимават от повече от 20 години с този бизнес, държиме фронта. Но сме до да кога твърде, е въпроса? Че пишеме загуби. Аз лично последната година, от януари месец насам бих казал, всеки месец пиша загуба.
и даже мисля да структурирам нещата, да минавам в сектор като сервиз, услуги, защото автомобилите, смея да твърда, че в момента не е рентабилно да се поддържат. Това не е от сега, това е от година и половина, две, и вие и ваши колеги посочвате, че от този период се наблюдава тенденция за спад, за свиване на продажбите. На какво я отдавате? Как си обяснявате тази тенденция? Значи, едно време имаше глад за автомобили. Знаете, че в момента всеки си накупи, всеко едно семейство си накупи по 1, 2, 3 автомобила. Даже пред блоковите пространства са задръстени с такива автомобили, които вече почти не се ползват. И те влизат единствено и само в статистиката, че България едва ли не е моргата на Европа и че има страшно много автомобили над 15 години. Те автомобили са по дворовете, по малките населени места и по предблоковите пространства и те се карат може и един път в годината. Хубаво е, че държавата поне това направи, да може колко е по-стар автомобил, толкова по-голям данък да плаща, а колко е по-нов и по-добър евросертификат, да може да плаща по-малко. Това мисля, че ще изрине тези коли, дето са над 15 години, дето почти не се ползват или се ползват един път, два пъти в месеца. Добре, благодаря ви. Ние прекъсваме за кратка пауза и след това продължаваме разговора с Любомир Доросиев за пазара на автомобили втора ръка в България. Продължаваме в предаването «Икономика и бизнес» на канал 3 да говорим за пазара на автомобили втора ръка в България. До мен е Любомир Доросиев, заместник-председател на Асоциацията на вносителите на автомобили в България. Каква е средната цена и средната възраст на продадените коли в последната година, в последните две години, зависи от статистиката, която си водите? Значи тя е много особена. По малките населени места се продават само единствено коли до 5000 лева, докато в голямите населени места, като София, Пловдив, голямите градове, хората си купуват вече доста по-нови автомобили. Бих казал 40 автомобили, максимум до 7-8 години, за да могат да ги ползват по-дълго време, защото знаете, че държавата така направи, че да може при регистрацията на автомобила да се похарчат много пари, което не е окей. Едно време продуктовите такси бяха по 50 лева. Не знам какво наложи да стигнат до 300 лева. Един път имаше едно увеличение при министър Долорес Арсенова, което беше от 50 на 200 лева увеличение. След това при министър Нено Димов се случи второто повишение на екотаксите и те стигнаха 300-330 лева, което е голямо перо при регистрацията на автомобила и в голямите градове и по-умните хора гледат като ще харчат тези пари да си вземат по-нова кола и не могат да я ползват по-дълго време. Имате ли диалог с Министерството на околната среда и водите по отношение на размера на тези екотакси? Значи аз много пъти съм се опитвал, даже едно време и в живи предавания исках да ме приеме Нено Димов. Той, между другото, ми е съученик от ученическите години до основното образование. Той не пожела да ме приеме. Сегашният министър Радано чуе този разговор и направим една среща, защото по мое мнение тези пари потъват в частни джобове. В България се регистрират на годишна база около 260 000 автомобила по 300 лева. Направете сметка, това са над 60 милиона. Еко Министерството отчита някакви 6-7 милиона, което не е окей. Тези пари не отиват в държавата за рециклиране, отиват в частни фирми, в частни джобове, а това е голямо перо. Аз мисля, че е крайно време това перо да се махне или примерно да се направи на предишна база до 50 лева, защото така и така фирмите, които рециклират отпадъците, те в момента плащат, за да могат да взимат такива автомобили за изхвърляне, за да могат да си покрият стандарта за лиценз. Всъщност тази екотакса оскъпява всеки един автомобил с по 330 лева. Правилно ли ви разбирате? Точно така е, 330 лева. Не е нормално тези пари да се събират. Както знаете, при новите министри, новото екоминистерство, се вкара такава екотакса и за камионите, и за автобусите. Там цената е над 2000 лева при регистрация. Добре. Средната цена каква е на купуваните автомобили?
Значи купувани автомобили в голямите градове, аз смея да твърда, че се купуват най-често автомобили между 8 и 20 хиляди лева, в малките населени места не повече от 5-6 хиляди лева. Там е автомобил е средство за предвижване, за вършене на работа, си откара човек, възрастния родител до доктор, да може да посетят голямия град, да си свършат работа. Знаете, че по малките населени места няма доктори, няма техника, с която да ги изследват и всеки има нужда от автомобил, да си свърши работа, да отиде от точка А до точка Б. По отношение на тенденциите в Европа към търсене на все повече автомобили с 4 по 4 за движване, в час ли се движат българите? Все повече джипове ли търсят или търсенето е разпределено сравнително по-равно между леки автомобили и високопроходими такива? Ами аз ще обърна темата. Значи високопроходим автомобил купува този, който му трябва. Значи по-скоро Западна Европа има тенденция за хибриди и за електрически автомобили. Имат много станции вече, на които могат да си зареждат. Отделно държавата при купуване на един електрически автомобил дава бонуси. Примерно в Америка също хода аз. Там влезах и водородни автомобили. Значи за водородните автомобили дават около 10 000 долара, веднага връща държавата, че съм закупил такъв автомобил и че го ползвам от цената, която съм платил. В Западна Европа също почват много тестове за такива водородни автомобили и да, тук е проблема да видят как ще решат зареждането на тези водородни клетки, защото все още няма станции. Но това е бъдещето. В Западна Европа направих едни еко-винетки, които примерно колко е по-стар автомобил и колкото евросертификат е по-стар, той плаща една еко-винетка, ако иска да влиза в централните зони. Мисля, че това ще дойде в България. Има диспут по тази тема, което също е едно бреме. Българин е още беден, надали ще може да си купува електрическите автомобили, които все още са доста скъпи. Пък и плюс всичко, ние нямаме толкова добри станции. Един електрически автомобил, той изминава не повече от 300 км и примерно тръгвайки от тук до морето, човек трябва да има съпътстващ автомобил, да не е електрически. Отделно България не дава абсолютно никакви преференции за такива автомобили. На Запад дават до 5000 евро на всеки един автомобил, който е хибрид или електрически. Значи в Париж повечето таксита, повечето автомобили, които се движат, Uber или разни такива, които се движат в градската част, вече са хибриди или електрически. Това означава ли, казахте, българинът е беден и не може да си позволи, означава ли това, че няма внос на електромобили втора ръка? Или има наченки на такъв в България? Има, но българин е скептичен за закупуването на хибриди и електрически автомобили. Може би цената е властваща в случая, но повечето хора искат да си купат автомобил, който да е на старото си гориво, защото има къде да го зареждат, нямат възможност да ходят по молове, по разни такива станции, да си зареждат електрически автомобили. А хибридният автомобил е окей като система, защото той може да върви и на гориво. Батерията подпомага градските условия до 40 км, той върви на електричество и са доста екологично чисти и много приятни. България вече се оглеждат за такива хибридни автомобили и самите вносители на нови автомобили доста продават такива автомобили. А ако се върнем към традициите, бензинови или дизелови автомобили втора ръка се търсят повече? Не бих казал, значи има повече търсене на бензинови автомобили, но общо взето бих казал, че 50 на 50. Знаете, че човек пък е отделил някакви средства, трябва да си купи автомобил. Повечето автомобили в предишните години, които се произвеждаха и излизаха от конвера, те са дизелови автомобили и аз мисля, че много дълго време още се ползват дизелови автомобили. Гориво има колкото искате и мисля, че за години напред, поне още 10 години, хората ще си карат тези дизелови и бензинови автомобили. Добре, в края на нашия разговор да ви помоля да се обърнете към нашите зрители с съвет. Когато си купуват автомобил втора ръка,
За какво да внимават, за какво да мислят? Значи има основни правила в нашия бизнес. Избягвайте сивия сектор. Гледайте автокъщи, които имат лице, които не са наети паркоместа. Гледайте знака, асоциация вносители автомобили. Това е доста фирми членуват в тях, доста голяма гаранция дава асоциация вносители автомобили. Не се лъжете от цената. Знам, че интернет пространството има доста добри цени, но не се лъжете по цената. В асоциация вносители автомобили всеки един автомобил може да се изкара, да се пробва, да се кара колкото искате, дори да отидете до авторизиран сервис, до доверен сервис и да си прегледате автомобила. Не се хвърляте на евтиното. Евтиното винаги излиза скъпо. Добре, благодаря ви. Любомир Доросиев, заместник-председател на Асоциацията на вносителите на автомобили в България. Така завършва предаването «Икономика и бизнес» за днес. За темите, които искате да гледате, ни пишете на едноименната ни Facebook страница. Хубав ден!